Основният мотив на общинска администрация е, че цените на редица услуги и такси не са променени от повече от 10 години, обясни заместник кмета Димитър Недев. През това същото време се промениха значително цените на електроенергия, горива, масла, цени на автомобили. Това живота се поскъпна реално. А цената на услугите, които община Русе предлага, и не само общината, цената на паркирането стои непроменена вече повече от 10 години. Другата причина, която ни накара да внесем това предложение, е да се помъчим да накараме хората да се движат малко повече, да използват повече велосипеда като превозно средство, също и обществения транспорт. По този начин ние ще помогнем и на бизнеса, използвайки транспорта, ще помогнем и на екологията, тъй като ще намалим използването на лични автомобили, придвижвайки се точно до централната градска част. През следващата година ще се направи обследване на необходимостта от изграждане на нови паркинги. Това е по едно наше сътрудничество с Русенския университет. Ние ще им възложим тази задача, след което ще седнем и ще обмислим къде е възможно да бъдат изградени и трябва да се изградят нови места, къде местата, които са изградени в момента, неудачно да се използват, че могат да се предложат за закриване. Така или иначе, решенията за откриване и закриване на паркоместа задължително минават през решение на Общинския съвет. От общината работят и върху подобряване на услугата. За бъдеще смятам да доразвием системата за плащането за паркиране да стане с SMS-и, с мобилни устройства, също така да с магнитни карти, които могат да бъдат използвани широко от обществеността на град Русе. Имам преди това са карти, които предвиждаме да бъдат използвани както и за паркиране, така да бъдат използвани за превоз в обществен транспорт и за посещение на мероприятия, организирани от община Русе. Предложението за вдигане на таксата за паркиране ще се разгледа и гласува на предстоящото заседание на Общинския съвет.